Да, и какво викаш? Вътре по непотвърдена информация от изключително достоверен източник може да се каже, че има 10 депутати и 3 министри. Тоест има смисъл хората в момента, ако са вкъщи, гледат, изгледат си да дойдат тук, защото има много хора, но все още има малко достъп на хора, т.е. който дойде в момента има голям смисъл и най-добре да дойде отпред на Народното събрание, където в момента изглежда има по-малко хора. Да, отзад от двете страни имам доста. Добре. Ако не искате да го връщате, мисля да ни покритисне, блед. Ами, там до италианското посолство, малката уличка ти видя как е. Отзад не съм бил, но и там има също толкова хора, дори не повече. Смисъл, най-много хора има от двете страни отзад. Говорещи на много хора, така? Да. Навсякъде има хора, абсолютно. В момента няма как да излязат. Само градинката е най-тънкото е градинката, защото там, но ако изгледат да излезат, има хора, които ще видят и ще затичат, разбираш ли? Тоест, да. Това е в момента, в който нещо се е такова и така. Казвай на хората да гледат, ако има такива. Да, абсолютно. Така. Здрасти. Как си? Бива, интересно. Най-после се случи блокадата, която беше предвидена да... Смисъл, вътре има 10 депутата и 3 министри в момента. Поне потвърдена официално така доста достоверна информация. И вътре са в момента. Нищо, няма как да излезе в момента. Тоест, блокирани са от всички столове. Те, които обсъждаха... Ефективно за блокиране. Да. Няма от те. Смисъл, виждаш ли от там? Цяло ли е блокирано там? Там има повече хора от тука и от двете страни. Какво пречи да влезат в една кола и да излязат с кола? Няма. Значи 4 коли излязаха, като нямаше още много хора. Кадиев и още 3 коли. Излязаха от там и от там една. И след това свършиха. В смисъл, повече хора, отколкото полицаите могат да направят кордон. Тоест няма възможност физически да излязат от парламента в момента. От нито една страна. Единствено от градинката от там, ако бягат бързо. Ама то ще е резил само по себе си. Ама нова минута се влезе от там. В четвъртък ще ни влезе от там. Това е най-такава, най-тънка. Може ли им направят, ако излязат? Какъв е проблем? Няма да ги пуснат да излязат просто. Никой не иска да ги... нищо да се седят вътре, докато не подадат оставка. Правителството. В смисъл... Той ще седим тук цяла нощ. Да. То е предвидено от днеска до... Кога там? До края на седмицата. Как ще задържим хората, нашите хората? Не, преди не се задържаха хората, защото знаеха, че е празна сградата. Но в момента, в който знаеш, че вътре има... А сега идват ли хора? Идват, в смисъл идват. Тоест поне от двете задни страни, докато до сега само идват хора. Тоест само се натрупва все повече и повече. Да. Добре. В момента е обратното. Някакси след 9 и половина... Била дискусията на бюджета в бюджетна комисия, така? 3 комисии. Бюджет, култура и още едно. И туризъм, мисля, че. А иначе последните дни какво става? Последните дни беше не се правиха такива големи разходки. Хората се умориха от разходките и казаха, не искаме пред парламента без разходки. И съответно... Как да кажат, тази умора и превеждане в това да оставаме тук, как става на практика? Мисля, воденето по разходките, примерно, чия идея е било? В някакъв момент трябва да тръгне на някъде. Първоначалните разходки до централите на партиите, не знам кой е, но после част от тези, които са хостове на Денсо и Дми събитието, предложихме или други хора предложиха, всеки предлага да отидем да изпълним Цариградско.
хората се съгласиха с идеята в самата група и се направи един транспарант и 3 колелета, като стоиш на улицата на Евой Георгиев, за да ни завият хората надясно и да продължат нагоре по Цариградско. И така. Да, така. Добре. This time they're screwed. Here in about 30 minutes. Няма да искам да аз също трябва да тръгвам, че имам бюджет на вечеря, иначе... Да, не, то нормално, но просто има... Хората се тръгват, виж, че всичките са нормални хора, няма... Да. Безделници. Така е, той това дойдоха след 6 часа хората. Много дълго. И така. Какво става в ДСБ? Или какво става? Ами не мога да ти кажа. В смисъл, доколкото там в Варна, там се води за Южен поток, обща декларация. Тоест, конкретни каузи се изтъкват като обединителни, а не някакви... Айде, сега ще съберем, ама за какво? Да, т.е. конкретна кауза. Примерно, искаме вето на президента върху разглеждането на бюджета. И отдолу се подписваме. Това е. Искаме Южен поток да спре. Отдолу се подписваме. И, примерно за Южен поток само 4 са подписали. Без да не. Интересно защо. Но във Варна така. Не мога да. Това е интересно. Може би защото там заради Богов ли, не знам, защото едните подкрепаха, другите не и така. Кой знае, не мога да те кажа, има си... Колко? 5 ли са вътре? Ами, доколкото знам 5 в момента, да. Сега има някакви разговори за повече, ама официално са 5. Остатъка стават големи неща, които ми трябва да видите просто и малко по-напред, ако може да взиме доста. И така, добре. Айде, аз ще ходя от другите страни да видя какво е положението. Аз ще сте тук сега. Добре, да. Въртя се и им казвам на хората какво се случва. Айде. Да. И Виктор и това им казвам. Отзад сме ги заклещили в страна. Отзад е много добре, да. Тук това река Виктор. Да, видях. Но аз мисля, че ако се случи нещо, ако нещо се опитат, първо тук има най-малко полиция, което е показателно, че най-малко ще се опитат от тук. Второто е, че ако примерно се опитат оттам, оттам могат да излезат, но там хората ще се разтикат, ще се лащат. На академията, да не ги прекарат през подобни. Да, супер. Там на италианското посолство също е затворено, блокирано. Това въртия, за да... Да. Добре. Да. Всичко още от 5 часа информираме, какво се случва. Сега на живо се предава. Ето, да. И хората гледат, 300 души гледат. По къде ли се върви? В интернет излъчва. В интернет, да. Аз се надявам, че телевизията са пуснали вече. Има, видях канал 3 излъчват вече на живо и от другите са там. От другата страна и така. Добре.
Тоест от тук ще ги изкарат най-вероятно, да. Има голямо тръпване на полиция. Пускай там фото. Отзад не могат да минат, защото има супер много хора от двете страни. Въпросът е... Още не са минали. Въпросът е от тук по някакъв начин, като да разредеят хората. Да, тук е най-малко хора има. Ами да, и ако поне значи служи за нещо. Да. Ето и сега. Отзад е много силно положението. Има. Да, тук е най-слабо, деца вика. Тук е най-слабо, да. Да. Супер. Вътре, доколкото разбрах, има 10 депутата и 3 министри. По почти официално непотвърдена обаче информация. Тоест има вътре хора. Продължават ли да опитват да излезат? Не, в момента няма опити. Със сигурност, ако сега се опитат, много хора ще се струпат на място, където има. Да, със сигурност, да. Всички държим. Да. Но този път най-после се получи това, което трябваше. Най-накрая, беше време човек. 40 дни, 40 да им кажем, нали е такова. Не, поне това вече няма как да не влезе в медиите. Хора блокираха, граждани блокираха депутати и министри в парламента. Да ви питам, нали още не са излезли? Не, има вътре още, да, има. Още или всичко са вътре? Значи 4 коли излязаха, единия беше Кадиев,
Значи с яйца му мятахме, домати, 5 минути излиза, хората се мятаха пред него колела, такова, полицията ги един по един ги таковаше. Вътре има... Не, те са 4 комисии, 3 комисии заседават в момента, може би към 30 души, половината да са отишли, 20, ще седели, има 10 души, които са вътре, със сигурност. Поне, да. Ако не и повече, да. Освен ако тия празните коли не са били скрити в багажницата, което ще бъде най-големия срам. Най-големия срам. Ако така се изнесли през багажника и нямаш усещането, че сега е момента да отидеш на село и да гледаш домати, вместо да замерят домати, значи... Не, просто взимаш доматите от село и идваш тук. Къде са хората? Просто ги няма. Хора, 40 дни. И морето, да. Все пак, защото сега който чуе вече идва, но няма вече хора. Да. София няма хора, София е празно на 3 четвърти. Да. Но както да е, за сега се получава. Добре. Добре. Давай, сега хората, които не могат да присъстват, трябва да видят какво се случва. Да, айде аз се разхождам и така. Айде. Айде и почава. После. Добре? Айде. Ще излезе много. Те си подготвили за много повече. Да. Бе, Колко души ни гледат? 320. 320, да. Хора, що стоите пред телевизорите, бе? Елате на площада. Така. Да, онлайн. 320 души. 320 души сте, пичове. Елате на площада. Има от Пловдив някой така. Но като цяло нямат намерение в момента да ги извеждат още. Изчакват хората да се разотидат вероятно. Дано. А те се увеличават отпред, защото просто хората преди 8... Беше ли на другите 3 изхода на... Да. Как е там? 2 пъти по-силно от там. Там е по-силно от тук. Аз ще я да видя. Те затова хората идват от там тук за подкрепление. Да, аз ще я да видя, окей. Хайде, ще видим пак. Здрасти. Те са го платили на него, за да... Ео, там излиза. Навсякъде всички входове са затапени. Защото последно искаха да излезат тук от академията, Да. те ще вратите където... Да. Май там има 20. Супер. Опитаха се преди 20 минути от италианското посолство, 2 депутата. Направиха... Не, пеша. На полицията направи кордон, разпръсна хората, излезаха депутатите и хората ги върнаха навътре и ги върнаха обратно. Тоест не успяха да излезат. Нас си помлатиха там... Къде? Отзад... Тук е най-слово. Верно ли бе? Тук е най-слово. Тук е 97 година, от тук е... Да. А къде ви таковаха? Тук зад река Дървенски, към Оборище. Аха, да, там... Не са ни били, обаче сблъскаха много грубо. Да, те преди, когато нямаше много хора, излезе така Кадиев и... ви от другата страна, да, защото Кадиев също мятаха се колела пред това, блъскаха си. Че окървавено оттам. Да. Някои информации колко човека има вътре си пазара в тук. 10 депутата и 3 министри, поне потвърдена. Тоест вътре са. Те си чакат до 10. Ма ние ще чакаме също. Сега обаче накрая, като се намалее, ще я разпръсат. Нищо. Не, ефекта, това няма как. Да, виж, всички новини, комисиите не могат да се разотидат, защото хората са блокирали парламента. Виж, сега вече не могат да го скатават като информация. Е така. Айде. Моля? Не, аз съм Иво. И в Off News ползват стрима ми. Да. Мерси. Айде.
Привет. Оттам ли идваш? Да, Аз идвам оттам. да. Там е най-слабо. А беше най-силно. Да, нищо.